Може би любима тенденция, която виждам активно да се завръща в наши ширини, е именно соцмебелите, но спокойно с модерен привкус. От дървените лампери до mid-century модерни кресла, все повече ще виждаме полъх на минали години, смесен с модерни елементи в интериорите ни. А ако ти се чудиш как да съчетаеш подобен стил в дома си без да е супер скъпа инвестицията, предлагам ти да започнеш с акцентираща мебел като ретро шкаф или кресло, което да добавиш в съществуващия си интериор. Ако пък не искаш да инвестираш в мебели, което е съвсем разбираемо, една бюджетна алтернатива е сменяйки килима. И между другото, OLX е чудесно място, в което можеш да намериш втора ръка персийски килими, а между другото бордо гамата ми е любима. Ако пък търсиш нещо ново, между другото в Zara Home имат отделна селекция на винтидж килими, като ето този е доста и бюджетна алтернатива, има и вариант 2/3. И за разлика от може би по-смелото за някой от вас бордо, тук палитрата е съвсем неутрална и имаме даже ефекта на леко изтъркан килим, което си е доста готино.